Проект „Ученически практики“ се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. По-новите процесори нямат контактни кръчета върху самия чип. Понякога няма как да разбереш, докато не видиш. Трябва много да се внимава, за да не бъде изкривен някой от тях. Това може да повреди дъната платка. Няма как да научиш, докато не опиташ сам. Поставяме процесора в съответния сокет, като съблюдаваме засечките да са в съответствие с засечките на сокета. И заключваме сокета. Сред поръчки за ремонт, сглобяване и преинсталиране на компютри попадат учениците от професионалните училища, включени в проект „Ученически практики“. Съгласно изискванията на поръчката за асемблиране, трябва да бъдат описани серийните номера на всеки един от компонентите. В движение те се справят с срокове и заявки, но най-ценно остава за тях възможността да се докоснат до новите технологии, до новите неща, съвременни за момента. А предизвикателствата в професията не закъсняват. Всеки ден идват различни таблети, компютри, лаптопи с различни проблеми. Ние трябва да направим диагностика и да разрешим съответно проблема, ако може да се разреши, ако не се смени частта. Водени умело от професионалистите, практикантите стигат сами понякога до нестандартни решения. Далеч съм от мисълта, че те ще научат абсолютно всичко при нас. Те ще научат още много неща в процеса на работа, в процеса на усъвършенстване. Само практика на истинско работно място във вихъра на събитията може да добави нужните щрихи към уменията на бъдещите професионалисти. Качествата, които трябва да притежава човек, за да работи в такава фирма, са доста комплексни. Като се мине през софтуер, през хардуер и мрежи. И да даде на всеки млад човек ясна представа за посоката, в която е тръгнал и възможностите напред. След време, след като си завърша висшето, може да си отворя собствен сервис, защото ми харесва начина на работа, атмосферата и въобще това е нещо, което обичам. Желателно е бизнеса да дава посоки на развитие на образованието, на развитие на специалности, така че пазарът на работна ръка, да има готови кадри. Проект „Ученически практики“ се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз.